решение този политически? Това като дефиницията стача на младежка организация, която е извън общинска съвет, не очаква да бъдат нашата политическа партия за градската организация, мога да коментирам като млад гражданин. Единствено, това, което виждам като млад гражданин, който съществува в този град, е, че нещата не се случват както младите ги желаят. Те са много забавени процеси и по съвсем различна посока тръгват нещата. Тоест, реално, големите проблеми, които се виждат да се нещат както някакви първичества, вечни решавачи, общински съвети, които са от тези политически партии. Те са правословните задачи и град, който е с град, инфраструктурата е много тотално. А ние се инвестират, печелят проекти. Те се реализират по части, но качеството е много слабо. Те не се реализират напълно. Те не доставят нужното качество, за да младите граждани са доволни, за да бъдат привлекателни за този град, за да живеят в него. Това е като част от приоритетните програми, които трябва да се реформират инфраструктурата. Както знаете, общото строителен фонд все още няма да бъде, няма да има прием, поради механически проблеми. Механичната общинска средност просто е това проблем. Дори който строителен план ще като решение, важно време трябва да решим върната в младежки дейности, които също могат да бъдат реализирани. И това, че всички младежи, които живеят в този град, и нямат достъп до информация по решенията на техния общински парламент. Позволете ми тук да отворя една скоба, че решенията са публикувани на интернет страницата на община Варна. Но това не е достатъчно, за да познаеш обществото на младежи, които живеят в този град, да знаят прозрачно как се случва там, на какви документи, лични документи. Заседания също, аз не трябва как се случва на общинска съвет Варна, но самите заседания по закон също са отворени за обществено присъствие. Без коментар за заседанията за провеждането на организацията, структурата, смяната на ръководни постове, които скоро се случва дори. Просто млади хора стоят това нещо и се отчаяват, че съществуват по този начин се случват нещата. Те се случват явно, прозрачно и бързо нещата. Това желаят младите. Това нямат интерес да се тези процеси. Господин Мустафов или господин Милков, заповядайте, да? Тези думи, които са точно изстоят на място, но се говори общо за младите, да. Наистина, младите могат да влязат да се запознаят повече с това, което се случва вътре в общинския съвет. Не случайно, всяка една от партия си има свои представители към младежките организации, което е това е способ, който да се разпространи по какъв начин как се прави политиката в общинския съвет. Има немалко млади представи, които да са възрастни граница от 18 до 35 години, които са общински съветници вътре в общински съвет и те вземат участие в вземането на решението. И сам заявихте, че без коментар, да разберем, че без коментар не сте доволен от нашата, който се организира всичко в общинския съвет. Но трябва да се има предвид, че дори това, което имат една казах като пример за липса на кворум. И колегата, между другото, каза за дисциплината. Дисциплина трябва да има за всеки общински съветник да присъства на заседанието. Но то не е само въпрос на морал и отговорност, но понякога това се свързва и до политически инструмент. Политически инструмент, когато една партия реши и вземе решение да не участва в гласуването, вътре също има млади участници вземат на политиката и те вземат решението, те не присъстват, така че ситуацията е малко по-сложна. Играе се на политика. Трябва да има повече млади наистина в нашите редици, които сме изправени сега, за да можем да потушим такива политически инструменти. Сега няма да ви запишем това, което исках да се Като запомняне, това е и мен направих впечатлението, което приятел показа. Когато да оставят заседанието на съвета на комисиите, естествено, сигурно някой е много, че ние самите не всеки път се пълно удовлетворени от това, което се случва.
към естествено топлината, може би в начина, по който провежда работата на самия общински съвет. Но в крайна сметка тя няма как да е чак толкова атрактивна или чак толкова обичаща за един млад човек. Това е работа с документи, работа с партии, смисъл. И да би на живото предаване за вярно, че процесите, които се случват, действително, както каза колегите, с които реално участват в този процес, те имат много вътрешни проблеми за организационни, да карат да гласуват неща, да карат да слушат по-бързо и карат да по-реално разбираеми за останалата част от обществото. Това е проблема, който се задефинира още в началото. Като млади представители на така нареченият политически елит, вие сте носители на едно модерно мислене. Готови ли сте за изборите 2011 година и в каква кампания не желаете да участвате? Господин Милков, заповядайте. Кампанията ви сте участвал вие? Ние сме на Либерал цяло, че на местно ниво и на национално, което виждаме при местно ниво организирането на изборите, ще са изцяло свързани с интересите на икономически контрол и бизнес интереси, които създават свои политически партии, участват чрез тях и влизат в общинска съвет, за да провеждат просто своите цели и да увеличават. Печалбата е естествено от всички, силно на млади хора, които го разбират, които са добре информирани и го знаят. Тоест, това не ще отчаива от местното управление на власт. Какъв, тъй като разговорът ни е към своя край, какъв виждате економическият кмет? Между другото, журналистите се чудят кой ще е бъдещия кмет, млад менеджер, красив, симпатичен. Как го виждате вие? Ако някой от вас знае име, може да посочи име. Как си представяте бъдещия кмет в едно изречение? Господин Милков, Заверял, заповядайте. Според мен, примерно, моден кмет на Варна, който трябва да съсредоточи върху проблеми, които са съществени за самите граждани, а не толкова за самите процеси, които се случват в средата на живеене на хората. Тоест, абсолютно конкретни процеси, те да се определят приоритети, да чакат да започне решаването на момента, а не да се чакат други решения от други политически партии. За края на тази дискусия ще питам и четиримата. Предлагали ли са ви някога така нареченият, аз много обичам тази дума, рушвет? Случвало ли ви се? Има ли такива случаи за архитектите? Явно го излъчва, но на мен никога не се предлагали. Павел Христов? Не съм попаднал в такава ситуация в момента. Абсолютно не се попадали, считам, че характера на неща от